там тя страни. Тежката артилерия. Опа, тежката. И като те си са намалили отзор. За тази хубавка. О, някакви са ми дали знамето. Супер. Супер, повече от супер. Сюрприз на това. И да знаете, клипа може да го спорим, дори когато не са свършили батъла, защото сме на училище, както казахме в миналия епизод. И след малко ще ни викат за идолия, може да ни викнат и всеки момент. Да. И няма да качваме много често сега през тези 4 дена. Да, най-много 9 клипа. Да. Пак ще снимаме, но Да. едното видео не иска да се качи. Ще пуснем тази косметическа акция, където тук. Чупи. В тази игра мисля, че твърде лесно се получава пули. Не знам. Те не го знам. Но играта ми харесва. И на мен просто си щупих телефона. Малко да ми стана музика изведнъж. Добре, за сега 2 звезди, добро начало. И мисля, че ще правя поредица на Clash of Clans, защото тук няма интернет и няма да се изтегля в игри. И сега ще правя поредица на Clash of Clans. А ти такова ще снимаш ли на такива игри, като на FIFA? Не знам колко хората поискат. Хората няма как да не искат. Но сега Андреас ще снимаш и нашия приятел. Ти му инсталираш като се береш. Не, аз не мога, компа ми е бъга. И да време хора. На телефон може да се инсталираш. Бъде от нас. Ще има още много клипчета на Clash of Clans и до другото видео.